Отново съм аз. Продължавам с моите водни ритуали на здраве за хората, които още сме на вода. Това е вторият ми буркан. Не бях свършила първият, но това е вторият, който долях. И втората ми чаша с ябълчна киселина. И сега какво правя? Стигнах до сокоизтисквачката. Ще сокоизтисквам моите глухарчета. Сега ще обърна направо камерата. Които съм приготвила, две връзки глухарчета, моркови, но тях ще сложа отделно, няма да смесвам, и остатъци, които намерих в хладилника, които още дори не съм почистила, но ще почисти, една краставица, която беше пред развалина. Всичко това ще мине през моята сокоизтисквачка. Това правя и току-що приключих поредното видео, което качвам. Надявам се всички тези видеота да ви... Остави да ви доставят удоволствие ми да ви говорят нещо, да ви дадат идеи за размисъл и вдъхновение за това да направите вашите неща по вашия начин. Защото аз ги правя така по моя си начин, както аз знам. Сега ще изцедя първо глухарчетата. В последствие ще мина на корените, ще ги смеся малко, тъй като те глухарчета са толкова силни, няма да се усетят останалите корени. Нали? Ще добавя краставичката и това нещо ще го оставя ето така. Ще го сложа, но само ще му сложа банан, защото децата на тях ще е много горчиво. И това ще им бъде след обедното смути с банан. Продължавам напред, само погледнете. Дори не съм изцедила... Това е от две шепи глухарчета. Колко много сок ще намеря, ще направя. Продължавам с моите сокове. Искам само да ви покажа какво се случва в кухнята, когато нещата излязат извън контрол. И аз нямах търпение. Започнах да слагам нещата в сокоизтисквачката, без да обърна внимание, да режа нещата на малко по-специфично. Тъй като на моята сокоизтисквачка, която е... трябва смеше морковите да се отрежат на дълги тънки лентички, трябваше глухарчета малко по-надребно, аз направо на 2/3. И сега, вижте, трябваше да се поразъблика, да си сложа кърпа, защото моята сокоизтисквачка ме бойкотира. И ще ви покажа демес. Резултатът от това е, че успях. Накратко, това е от двете връзки глухарчета. Погледнете колко много сок. Обаче, това ми костваше, ето това... Сложих един морков и краставицата, за да мога да извадя остатък от глухарчетата. Това нещо е с фибрите. Фибрите, които... И отделно вече сложих... Започнах морковите, но не извадих от морковите, тъй като вече беше се задръстило сокоизтисквачката. Сега ще ви покажа. Но важното е, че децата ще имат сок от глухарчета. И евентуално от морков. И това ме радва. Оставям ви за сега да се съсредоточа и да обърна внимание на моята сокоизтисквачка и така да се погрижа за нея. И това е от мен до съвсем скоро. Не забравяйте да се забавлявате. Независимо какво правите, трябва да се забавлявате, защото суровата храна е парти, гладната почивка е даже още по-голямо парти, както виждате при мен е купон. И сега това продължавам. Всичките тези проблеми си ги създадох аз, защото имам заложен в главата си план за това какво трябва още да свърша сутринта, да използвам максимално факта, че имам неограничено количество енергия. И така може да е между другото всеки ден. И тъй като сега закъснявам с изпълнението на другите неща, реших, че това мога да го претупам и сега ще ми коства двойно пъти повече време да си разчистя нещата. Но стигам до извода да го споделя като идея, когато предприемаме такива неща като гладни почивки, важно е да имаме пространство около себе си, така наистина, за да можем да се отпуснем и да... Така да се освободим с удоволствие, да размишляваме върху нещата, които се случват и които ни идват като идеи, да се освобождаваме от тях. Но хубавото е да имаме и заложена нещо като идея за това какво искаме да се организираме нещата, така че да не ни остава време за това да мислим какво не трябва да правим, какво не ни е по план.
трябва наобратно да се фокусирам върху това какво още да добавим. Аз сега, примерно, си мисля, че това е втората ми чаша ябълчна киселина, която не знам да ще успея да изпия, но вече буркана го изпих с вода и си казах, ето това ще трябва сега още да продължа да пия тази чаша. Също ще трябва, долу имам сложени две кутии, които са ми за днес запланувани, трябва да мина и през тях. И затова създадах толкова много проблеми в кухнята, защото се опитам да набързо да мине през тази процедура, а между другото салатата ми е нарязана. От това въобще дойдох, започнах. Дойдох на бар плота си, нарязах набързо, на едро, защото после ще блендирам зеленчуците в една голяма кафява купа, доста така голяма купа, с много цветове, почти всички, които успях да изваря. И остатъка от нещата, които не ставаха за консумация или които бяха поизоставили в хладилника. Затова си изчистих и хладилника. И те станаха на сок. Ето, искам. Извинявайте, че не е подреден, но нямам търпение и нямам желанието си. Но това представлява моят хладилник. Обърках се и купих два пакета грейпфрути. Сега децата ще са на грейпфрути. Тъй като не знаех, че съм купила със седна. В момента ги детоксвам с грейпфрути. Ето, всички тези неща и накиснасти ми чия. А това са морковите ми с чесън, които ето, това е шкафчето ми с супер хранички. Това са ми дадолс, още дадолс, тук имам джинджерфил, гъби, които са реши, чага, кумаря. А това нещо е, моля ви се, биологично сок, органична круша. Витамини, още... Да, това са ми, това са ми нещата от хладилника. Това е от мен. Не забравяйте всеки ден за зелените храни, за плодовете, за зеленчуците и за добрата хидратация на тялото. Това е. Обичам ви и до скоро. Може да си вземеш между другото смутито. Сега имаме един разговор в колата. Мия. Мия, па хващаме разговора по средата, но трябва да ви го кажа, защото аз падам да се смея. Днеска дали ми е такъв един смешен ден на мен? Виж сега, тъкмо ще видите резултатът от моите експерименти. Защото кухнята в момента е в развалини. Мия, оставих абсолютно... Това е на ралия. Оставих абсолютно всичко, мами, и тръгнах, защото ще е да закъснея. Това е за после. Това е твоето. Може да покажеш. Нямам време да си играя да го правя найс, мами. Това са глухарчета. Не можах, нямах време да изцедя моркова поради това, че ми се задръсва сокоисти с квачката и затова пасирах ябълка и морков само така към глухарчетата и сложих един банан да ти го вкуся. Тъй като всичко е глухарчета. Всичко е само глухарчета. Така че you better taste it and see how it feels. Стои така. Виждаш на камерата дали те показвам? Я, и ти какво ядеш там? Де? Харесва ли ти? Да. Kind of. Две връзки. Окей. Не за училище. Не знае какво да правя за проекта ми по... По наука сигурно е било. Наука. Какво това не беше? Science. Окей. Наука. И мислих си... Щом да не пробвам нещо за пестициди в храната. И знам, че един човек, който се казва Маркес Роткънс, гледам няколко видеота. Накрая имах още 3 минути, много беше долу видео, това го искам да гледам. И си пуснах едно видео за той как показва, че на 50 гъд пичката е на 20. В средата усещам, че някой е зад мен, спирам видеото, обръщам се. Връща малко. Мислиш, че този човек е на... Колко си мислиш, че е този човек? Че ти казвам? Някъде на 20. Аз му казвам, не, на 50. Той ме гледа какво? Как? Това е невъзможно, това. Да. Аз му казвам с органична храна и ро храна. Сурова. Сурова. Едно момче идва. Какво е сурова храна? Аз му казвам, храна, която не е била скопкана. Той... Да, това е положение. Учителът ми идва в
виждат, че... А и учителят ти идва, това го пропускам. Добре, окей, давай. Давай ще го разкажеш това. Това не съм го чувала. Учителя ма дойде и... Пита кога гледам, аз съм казвам. Гледам това, където казах на другото момче преди. И после му показвам на Дейвид Лов. След това му показвам... На кой показах друго? Как се да е? Скипане, на другите деца, на другите хора, които са органични. И накрая... Сурово, Яни. Сурово. И най-накрая звънна... Звънеца ви за училище? Звънеца, ма да. Как ти отгада? Гадае ти какво искаш да кажеш? Добре, мами, какво? Шичка. И му показвам... Чакай, има още нещо да показвам. Показвам на... На мама. На мама. Виж как мога да гадае, че мислите, любов. Гадае, че мислите. А на мама уебсайта си показала, да? Да. И той гледа, и показвам му ебал и такива неща. За теб показваш. Да. И той каза, знаеш кой, остави компютъра, искам малко да разгледам, аз ще си го изключа и тръгна. Да. Мамо, искай да писам за теб. Да, мамо. И tomorrow I have special visitors at school. Добре. And they're new kindergarten. And they might be scared, but after that we get to have a treat, but I'm just gonna have my own because I don't eat I eat raw food. Oh my god. So we get to have my cooking just that's raw. Da mamu, da. Okay. Попитам се да хвана Марея. И Марея е точно с черния бански. И розови призрам. Хубаво е да си имаш приятел, че да спортуваш заедно. Бански между знамената. Така минава тренировка от 2 часа. Всеки ден, с изключение на петък. Имам предвид само следобед. И като сутринта също имаме практика, да? Oh, не, толкова с лодичкой.